there. It's currently 9:28. I'm seeing clear blue skies today. Perfect weather for a picnic. 그 picnic 왜? Здравейте хора, аз съм Джудри Питник и добре дошли в един влог. Днеска сме 12 юли, ще се прибирам към България. Правих си кафенце за последна сутрин в Дания, за следващите 3 седмици и ще правя тъмнела на последния ми Overcooked епизод. И в 4 часа, приятели, ще пътувам към България, както казах, със самолета. Никче ще ме посрещне, оттам в Вената ще е много яко. Зареждам се в момента Nintendo Switch-а, да има батерия, апдейтвам му игрите, защото не съм го пускал от една седмица. Каквито апдейти има и работи. В самолета ще играя най-вероятно, защото минава бързо времето, като играете игри, знаете много добре. И да, прибирам се главно, защото ще ходим на фен среща, 14 юля, за тези, които не знаят. Добре дошли да дойдат. Това сигурно, той влог ще влезе в петък, най-вероятно, така че имате един ден да дойдете. Ако дойдете, дойдете, ако не, другия път. Пия кафе най-вече сутрин. Просто го обожавам, пия го еспресо, без захар, без мляко, черно, както разбрахте като душата ми. Трябва да, защото значи живота ми е много сладък и трябва да има нещо горчеляк малко в него. Знаете, сега в момента се правя един тъмнел на Overcooked, тъмън го почнах, за мога да ви пусна днеска епизод. Призаписал съм много малко епизод, 2-3 епизода, нещо такова, но да. За тия, които не знаете, имам Instagram и ще ви излезе тук на екрана, ето го е там някъде, ще го посоча, не знам. И да ме последвате, защото докато съм в България ще качвам супер много снимки и сторита, ще е нещо като мини контент ще има там, така че ме последвате, имам 43 000 последователя там, да видим дали мога да направим 50 000 докато съм в България. Аз ще имате много контент, защото ще е готино, само всякът се засъверен с другите ютубери, рао, че е лудница. Нямам търпение, багажа съм го събрал, зареждам устройствата, така това... Тук я оправям някакви видеа да имам за напред и да, ще се видим. Даже между другото с Метака, Грамадан, Бардан, някои от вас го знаят, където ще летим заедно. Потегнам аз, стана часа точно 2 без 15 датско време. Галка я заставяме тук, тя на седмица по-късно ще се прибере. Аз малко плача. Тъжно. Можеш да дойдеш на фен среща, на другата фен среща обещаваш такова, така че помагайте и за чао. Айде миличко, чао, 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 чао. Айде, хора, това беше. Отиваме към летището. Хора, едно не мога да разбера. Защо последните няколко години абсолютно винаги, когато ми правят security чека през качап самолета, винаги на мене натъркват пробез на наркотици и работи. Не го разбирам това нещо. Толкова ли съм съмнител? Дори днеска съм се постригал брадата, не е така голяма както обикновено. Вижте, съвсем нормален човек съм. Някой другият път обстана самолет, чувал се това нещо. Последните 3-4 години винаги на мене security check random, security check random, security check random, натъркват ме, правят ме едно друго, наркотици, бомби, момби и аз не знам вече кога, отдамет. И так, помаха за секунда. Няма да помаха. Една осмиска ви стига. Колко път ще летиш с тея? Само да ги броя. Е, готов се летна, брат. Пайонир. Ай, накачулих ми се. Сега, следваща спирка. София. И да, хора, каснахме. Чакам всеки момент да дойде Никича. Трябва да дойде всеки момент, там има някакви луди, дето викат. София. Странни работи. Добър полет беше, не го усетих, поиграх на Nintendo, говорих с Грамадан Брадан, който видях, че той беше в моя полет, засягах ми се малко, той ще ходи на сватба, няма значение. Но всеки момент трябва да е Никича, Никича ще ме води при Вената, ще ходим да ядем, ще спава Вената днеска, ще е много яко, утре ще спим на място, където е вече за контент креаторите. И в събота просто ще е лудница, нямам търпение. Охо, ти да не би да се намираш в България? Не, човек, вие дойдох си за Дания, аз съм в Дания. Заре, кой е там? Ай, някакъв много тъп. Коста? Не ме снимай. Уи, ти ще ме кажеш. Президента. Кари, не ме снимай, бе. Господин аз... президент, на къде да карам? Аз му само направо. Аз му платих тук 10 крони. Кажи му 10 крони колко много пари са. Ти си забогател. Дайте се. Без да искам учи. Кой ще десерт вложи, Вена? Не ли? Не, нещо няма да ядем. Ти си поръча 3 суфлета. 3 суфлета ли? Ами ние се наяхме тук, къде покавяхме. Бях случи 3 суфлета искам. Не ми остави шанс да си изберем. Еме, суфлето, хора, съм чувал, че е много, така че суфленце.
Правите му дупка отгоре, слагате се отгоре. Сега ще ви покажа мастера как ги прави мастер шеф. Махайте му капачето. По принцип доле трябва да отстрани, за да си го добавиш после, но... Капачето цак и... Това вътре трябва да се поразтопи с асфа доле, да? Да, ма е малко по-голяма топка са ми сложили. За голяма човек е голяма топка. Чакай, моята. Ти твоята вече е заде, чакай, ти диша ли човек? Дъвчил е, дъвчил е от... Ето как се е. Гледай го после, кой е бил най-дебеля. Значи аз още не съм почнал. И е това. Да се поръча 3. Е, това е почва си гриската. Гледай какво става. Няма, няма равен просто. Кисълото мляко къде ти е? Ко пиш, бе? Що не е кисъл мляко това е? Протеин! Протеин, протеин! Оп! Чай, това ме не трябваше. Ко покажеш, бе? Което е? Протеин! Колко това е протеин? Какъв? Чай сега, така реклама на протеин ще правим, бе? Протеин паунър. Ето сме в венката, са които... Колко е ръката? Я чай, на колко... добре, добре. Ай, апрув. И пълно време аз бях тема вече не. Завършим този влог с малко sell-out. Новите тенски андидори най-накрая са available. Сега ще ги покажа горе-долу. Знам, че много хора сте видяли вече тенските, но това е много... Аз до сега нямах тенска с моето лого, където да се нося, защото бях даден, както знаете, но имам една нова тенска като цяло. Ела, асистирай, асистентка! Не. Та пак! Не, това е друга... Не, това е моята тенска. Това е на бърната. Сега това е сега малко. Ето. Ето това. Ето вижте коя е хубава тениска. Добре, това е между другото штампата, която ще е мега яка. Като дойде проява ще е още по-яка. Ще има и на ивента в събота. Нали те? Ще има няколко бройки на събота, така че... И това е емката между другото. Много добре, много добре. Да, череп. На него пише DDD между другото. На главата му. Малко съм е на мачка, но адската е. Много добре. Пишете в коментари дали ва кеф. Това е единствения нов дизайн. Ще го има го в момента в Озон. Ще оставя линк в описанието, където може да си го купите. Озайма да пакт! Уникално лого! Колко е уникално логото, човек, знаеш? Уникално бе, брат. И тапак има така един тапак. Също хора, можете и тази тениска, която е с една ръка малко трудно, не прече. Всичко е наред. Това е моят пират, който е уникален между другото. Штампата е брутална, само иска. Това не е штампа да такова. Вижте как го намачкам и нищо му не е ваденка или лепенка, ми е просто мега готино. Не знам, аз много ме радва. Много е готино. Тук пак има да пак. Вижте как се върти. Така, и сега се завъртим на тази страна. Не е лепенка, не са къса. Не са къса, няма тук изтривани, мистривани. Даже след първото изпиране знам, че стават още по-яки цветовете на тази штампа. Те ли? Те са ми казали. Така, за всеки, който се поръча тениска, идва рандъм, което означава на случайен избор, един такъв, как му се казваш на този стикер. Може да е тос, може да е тос, или тос, 5 стикера съобщо, за който събере цялата колекция и ги постне в Инстаграм. Специално ще му коментирам снимката. Па Инстаграмата, ако ще кажеш, а? И фен... Ама тагне мене. Да, значи ако някой събере и пете, тагнете на всичките от пакта, ще ви хареса и ще ви коментирам снимката. Три тениски има в магазинчето долу, за сега са в Озон, но скоро ще има и наш си магазин, където ще можете да ги закупите от там, но от Озон е същата цената. Струват, слушайте има внимателно, 30 кинта е тениската, но с промокод пакта, 10% намаление, става 27. И всяка една тениска идва с безплатна доставка, което е пак 5-6 лена доставка, значи пак към 20 кинта е за една тениска, което е съвсем нормално, просто Озон работят с безплатни доставки и така трябваше да бъде. Така че, отидете, който иска да си купи тениска. Мега яката штампа, това е DDD, също супер яка штампа, но това е единствената нова штампа, която е DDD с черепа, което изглежда мега яко, ще му светят зверски готино просто. Той влог ще го видите в петък, утрения фен срещата, между другото на фен срещата ще има и такива много яки гривнички, ако мога да ви ги покажа. Не мога, 3 години пакта, които ще се вземат там, ще има и други интересни мърчове лудници. Ще се видим, то седна тук от компютъра вече не издържава и мисля, че има гости, че да играе чай. Sneak peek? Може да покажа Sneak peek? Sneak peek, общия канал. Ой, да пакта! Виж го е! Чакай, къде е фейс? Виж фейс. Едва нещо ще мога видеть в общия канал на пакта. What the hell? За тези работи? Добре, че мен манява, че тяха се смеят на мен тогава. Който видял. Хора, това ще е за влога, линкове в писанието за тениските и се надявам да ви харесат. Лично аз ще ги нося много между другото. Аз бях Дюди, абонирайте се за Вената, за канала на Пакта и за мен. Ай, чао! Хей, чао!